Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kiki. Happy birthday to you. Какво имаш, мамо, днес? Торта! Ма какво има Кики днес? Боби. На Боби торта, ама ти какво имаш днес? Ден ден! Ден-ден! Какво имаш ти днес? Ден-ден! Ден-ден! И на колко годинки ставаш? На три! Точно така! И вече дойдохме на младежкия хом. Сега ще отидем на влакчето, нали? И сме с тези две мамита, които сега ще се усмихнат, защото ги снимаме, но ги видяхте преди да се обърнат да разберат. Ето е малката Божидара и Алекс. Айде, тръгваме ли? Айде! Къде сме, мамо? Много да ви снимам, затова ще ви разкажа как минава до сега деня. Каквото съм снимала, ще ме извинявате, но просто с три деца нямаше как просто да снимам в движение, с кола, колички и така нататък. Просто нямаше как. Мисля някъде да ви оставя. Се надяваме така, че няма да падне телефона. Ами, да, общо взето, какво правихме? Станахме сутринта, Криско закуси, пих кафе. Не можах много да ви снимам тези неща, защото исках да се случват по-бързо нещата, за да може да излезнем и да се приберем на време и Криско все пак да дремне на обяд. Видяли сте го как го събуждам, той се събуди всъщност сам. Закусихме, оправихме се и отидохме на младежкия хоум на влакчето, защото той много обича влакчета, автобуси, всякакви превозни средства, обожава просто и затова реших да отидем там и после на Макдоналдс, естествено, като аз не позволявам чак толкова често да яде Макдоналдс, почти не яде той Макдоналдс, но все пак е рождения му ден и реших да му позволя. Плана за днес е за по-нататък, в момента Криско спи, всъщност стана вече, но дремна малко, ще изчакаме Петя да се прибере от работа и ще отидем да вземем торта. Като сме решили торта да вземем от неделя, днес няма да има голямо празненство, както предните години, защото днес е четвъртък и решихме да празнуваме голямото празненство с приятели, деца и роднини да е в събота, за да е по-лесно, защото по предните две години рождения ден си го празнувахме на датата, през седмицата и на мен беше много трудно сама да се оправям за всичко, защото Петю беше на работа и просто нямаше как да се получат нещата. В смисъл, те се получаваха, но от моя страна имаше много мъки, затова реших да е събота, като днес все пак реших нещо да правим на рожденият му ден, естествено, за да си усети, че днес е неговия ден. И реших просто да го изкарам, да отидем на места, които обича, които харесва, да си е само за него. Той няма търпение за тортата, между другото.
повтаряме, че има рожден ден и ще има торта. Него това най-вече го вълнува. Затова ще има две торти. Днес ще вземам от неделята торта, а пък за събота съм приготвила, съм поръчала много хубава торта от Тони Спастри. Те ни правиха тортата и миналата година беше уникално, с ръка на сърцето си ви казвам, че това беше най-хубавата торта, която някога до сега съм яла. И затова реших да им се доверя отново и тази година, но вие ще я видите. След два дни реших да направя един цял влог от днес и от събота. Два дни ще е влога, малко така с прекъсване, но да си изцяло само за неговия рожден ден. И надявам се да ви е интересно, където мога ще снимам, каквото мога, но ме извинете, ако кадрите не са кой знае какво. Но е така, след като минат нещата, ще сядам и ще ви разказвам точно как се е случило, нали, ако не съм могла да снимам толкова много. Това е плана и за днес. Чакаме Петя да се прибере, отиваме за торта и ще духаме свещичките. Естествено, все пак на деня искам да си духна свещичките. Ще ви снимам после с тортата. Сега още малко ще си починем, защото доста се изморихме от Дебе и Криско също, толкова обикаляне. А и наистина е много жега навън, много е топло. Винаги 12 май, вече трета година подред, първият най-топъл ден е неговият рожден ден. И днес също не пропусна. Апдейт. Включвам се чак сега, понеже бързах, за да свърша всичко на време. Отидох до неделята и взех торта и минах през Зара, за да купя на Криско риска за самия рожден ден. И сега се прибираме. Ще посидим малко навън, къде ще разходим, защото е доста много хубаво времето. И ще се приберем да духнем свещичките. Между другото и аз успях да намажа нещо от Зара. Купих си една много кют поличка и ако е топло в събота времето, предполагам, че ще си я сложа. Иначе какво правихме с Криско? Играхме вкъщи, хапвахме и общо взето това правихме. И после, да, тръгнах за мола. Тръгвам аз от мола, за да може да съм с Криско. Браво! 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 Как пласкаме? Не! Но! Браво! Здравейте вече от събота. Днес цял ден се подготвяме за празненството. Както виждате, аз вече съм готова. Единствено не съм се облякла, но гримирах се. Направих си косата с маша. То аз съм ви показвала в един от влогмасите как го правя, така че ще може ето тук да видите видеото. Колкото знам, украсата вече ни е готова, даже ми изпратиха снимки, много е готина, после ще ви се я снимам естествено. Наистина много сладичка, точно цветовете, които искахме и успяха да ни изработат Боби автобуса, защото няма снимки и спрямо самите видеа ни направиха украса на тях. А пък сега Криско се събуди от сън, ще хапва, ще се обличаме и след малко тръгваме. Боби, къде е Боби?
подаръците отваряме. Симай, дърпай. Има рибка. Я кажи, риба. Фиш. Айде да видим вътре какво има. Бъркай, взимай. Оле. Има да рисуваш, знаеш ли? И тук има още нещо. Приказки да четем. О! Ще късаме. Ще късаме. Я късай го да видим кое има. Хайде, дай да го скъсаме. Има надпис, че? Да, буквичката. Хайде, тук може да късаш, давай. Късай. Е тук. Нагоре давай. Оле! А така, оставя ги там. Какво има вътре, мамо? Двоетажния автобус! Двоетажния автобус, мамо! Искаш да го отворим? Я каже, оле! Ще лягаш ли? Няма. Лягаш ли? Да. Оле! Кой е това, мамо? Оле! Какво е това, мамо? Бут. Автобус? Бут. Бус ли е това? Не. Какво е автобус? Не. Не е ли това? Какво е това, мамо? Я виж, там има едно копченце, да. Това какво е, мамо? Как? Какво е това, мамо? Бус. Автобус? Не. Оле! Дай да я скажем. Оле! Пип и ползи! Какво има, мамо, тук? Камион? А, и тук има тениска. Оле! Камион? Жълт камион? Какво е това, тате? Зелен? Жълт? Зелен, да. Ще го отваряме ли това? Няма. Но виж, има камион вътре. Камион има, да. И още един камион. Виж, мамо, тати, какво дава? Кола? Джип. Джип ли има там, бе, тата? Искаш ли да го отворим? Да. Хайде, дай, тата, ще ти го даде. Кажи, гума. Какво е това? Какъв цвят е това? Оранжев? Оранжев? Ма това какво е? Как се казва това? Не. Не, кажи гума. Включвам се няколко дена по-късно, за да ви кажа какво стана, как е минало. Също да ви вече сте видяли. Наистина беше много хубаво. Изкарахме се много добре. Криско беше щастлив. Всичко беше просто уникално, нямаше как по-добре. И всяка година рождения ден става все по-хубав и по-хубав. Тортата, Тони с пастри бях се справили просто
повече от феноменално, както обикновено. Наистина беше супер вкусна тортата. Не се изсъмнява в тях, наистина. Ако се чудите откъде да поръчате торта за празник и сте от Пловдив, препоръчвам ви Тони Спастри. Само да кажа да вметна, това не е платена реклама. Искам да го отбележа. Украсата беше от Чики Рики, също беше много красиво направена, точно така както я исках, по-семпличко, със същите цветове, които исках. Също и те се бяха справили много добре и успяха да ни направят фигурки на Боби автобуса. Криско също се изкара много добре, всичко което искаше имаше на рождения ден, имаше торта на Боби автобуса, имаше украса на Боби автобуса, получи подаръци, които му харесаха, много автобуси, камиони, това ни вълнува в момента. Вечерта след рождения ден беше много превъзбуден от емоции, не можеше да заспи. Радвам наистина, че на него му хареса, усети този път, че има рожден ден, емоции, усети, че хората са там заради него. Докато му пяха песничката Happy Birthday и толкова много се радваше. Гледаше ги всички и не знаеше какво да направи. Ето така се огледаше и се усмихваше. Направо не мога да повярвам кога мина 3 години, кога минаха 3 години, кога мина 1 година, толкова бързо се едно беше вчера, когато направих първия си влог, именно с рождения ден на Криско. И това е може би най-гледаното видео в целият ми YouTube канал и много се радвам, че ви е харесало. Надявам се и това видео също много да ви хареса и да съм ви била максимално полезна. Единственото нещо всъщност, което забравих да кажа, но сега ще излезем тук снимка на нашите аутфити, защото ме помолихте да ви кажа и за аутфитите ни, което забравих в самия ден да ви покажа по-обстойно. Буската, която е той тениската, е от Zara, струваше 12-13 лева, като е обикновена бяла тениска. Не ми се искаше да взимам риза, която знам, че ще облечем максимум един път още, дори много още един път да облечем. И затова реших да е по-различна тениска, която да може да си я носи и за през лятото, а дънките, зелените дънки са от H&M, като те вървяха в комплект с едни черни дънки същите заедно и струваха 20 лева. Моят топ е от Zara, който струваше и той 13-14 лева, нещо такова. А пък моите дънки са от Sensei, те струваха 20 лева, така че съм доволна, че тази година дадох доста малка цена за аутфитите ни, а пък се връзваше всичко. Не съжалявам между другото, че избрах и аз да съм с дънки, защото ми беше много по-удобно, отколкото предните години с по-официалните дрехи. Общо взето е това. Надявам се да съм била максимално полезна, както вече се повтарям, но ако имате някакви въпроси, можете да ги задавате тук отдолу под видеото и ще отговарям на тях. Ще имате линкове отдолу за абсолютно всичко, което намеря във видеото, за аутфитите ни, профилите на Тони Спастри, за тортата. Ще имате линк и за украсата Чики Рики. Пропусна нещо, както ви повторих и ви казах, ще отговарям на коментарите ви отдолу под видеото и ще се опитам да съм максимално полезна. Ако ви е харесало, ще се радвам много, ако дадете едно палче нагоре и се абонирате за каналът ми, за да не пропуснете някои от следващите видеа. А натиснете ли и камбанката, ще сте сигурни, че всеки път, когато кача ново видео, ще бъдете известявани за него, като обещавам, ще се старая да започна да качвам по-често тук в канала и може да ми давате отдолу идеи в коментарите за видеа тук, които ще ви бъдат интересни, които искате да гледате. И ви благодаря, че изгледахте видеото до края. Целувам ви и до следващото видео!